Крепостта Царевец е най-недостъпният и най-красивият от всички градове по Хем, пише византийският историк Никита Хуняк през 1185 г., когато Търновград е обявен за столица на българската държава. Повече от 200 години Царевец е наричан в Европа Трети Рим и Втори Константинопол. Днес крепостта е символ на загадъчното българско минало. Царевец е главната крепост на средновековната българска столица Търновград от 12 до 14 век. Тук в продължение на 2 века се намира дворецът на българските царе и българската патриаршия. Развива се богат културен и политически живот. Тогава България е най-силната държава в Югоизточна Европа. Хълмът Царевец е обитаван още през 2 век преди новата ера от траките. През 4-5 век е рано византийски град, а през 8-9 век тук се заселват славяни и прабългари. През 12 век е издигната средновековната крепост върху основите на рано византийската. Тя се отличава с мощна отбранителна крепостна система, порти, кули и бойници. В крепостта се влиза през 3 порти на главния вход. По стръмните склонове на хълма са били разположени жилища и за наечийска част много църкви и манастири. Открити са около 400 жилищни сгради, а средновековните църкви са 22. На най-високата част на крепостта се извисява българската патриаршия, утвърдена през 1235 г. Патриаршеската църква Възнесение Христово на Царевец е наречена майка на църквите в българското царство. Днес тя е реставрирана и представя моменти от културата и историята на средновековна България. Вечер на крепостта Царевец оживява аудиовизуалният спектакъл "Звук и светлина", който представя сцени от историята на Търновград под магията на светлината и звука. Хълмът Трапезица е част от средновековната столица. На него са запазени голям брой средновековни църкви, които имат богата стенописна композиция. През 1195 г. тук по заповед на цар Асен I са пренесени мощите на свети Иван Рилски и положени в манастир. На юг от Царевец е разположен хълмът Света гора, духовен център с богата книжовна дейност в средновековния Търновград. На хълма Света гора в манастира Света Богородица Одигитрия е бил един от центровете на Търновската книжовна школа. В него са открити известните средновековни български писмени паметници: Манасиевата хроника през 1345 г., украсена с 69 миниатюри, и Лондонското Евангелие на Иван Александър, където 366 миниатюри илюстрират текста от Евангелието. Днес на това място се намира Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, достоен продължител на духовната и културна традиция. Той е основан през есента на 1963 г. и е първият университет извън столицата. Негови покровители са светите братя Кирил и Методий. Утвърждава се като авторитетно висше училище за хуманитарни знания и изкуства, като престижен учебен център и научен център с национален и международен престиж. В подножието между хълмовете Царевец и Трапезица се намира кварталът Асенов, който през средновековието е обитаван от занаятчии и търговци. В Асенова махала някои от църквите са възстановени изцяло. Най-известна е църквата Свети Димитър Солунски, където през 1185 г. братята Петър и Асен вдигат въстание срещу византийската власт. След въстанието Търново е превъзгласено за столица на възстановената българска държава. Външната фасада на църквата Свети Димитър Солунски е образец на Търновската архитектурна школа. Църквата Свети Петър и Павел е един от най-значимите паметници от онова време. Тя е построена в края на 13 век и е истински шедьовър на българската средновековна архитектура и живопис. По време на турското робство тук е била българската патриаршия, а по-късно гръцката митрополия. Църквата Свети 40 мъченици и манастирският комплекс Великата лавра са символ на мощта на България през 12 и 14 век. Тук са открити богати некрополи с златни и сребърни накити, пръстени печати, такани дрехи с злато. Двете колони с надписи на старобългарски и на гръцки език дават информация за дейността на хан Омуртаг през 8 век и за военните победи на българите по време на управлението на цар Иван Асен II през 13 век. Известен е надписът на Омуртаговата колона, който гласи: "Човекът дори и добре да живее умира и друг се ражда.
Нека роденият по-късно, като разгледа тези писмена, да си спомни този, който ги е направил. Църквата е построена през 1230 година в чест на победата на българите над епирците. Храмът Свети 40 мъченици е паметник на културата. Паметникът на Асеневци е посветен на българските царе Асен I, Петър, Калоян и Иван Асен II. По време на тяхното управление от 1185 до 1241 година българската средновековна държава със столица Търновград достига своя политически, икономически и културен възход. Мечът в центъра на монумента е символ на силата и мощта на средновековна България и на нейните владетели. Паметникът е издигнат по повод на 800 годишнината от обявяването на Търново за столица на България. Галерията Борис Денев се намира в сърцето на град Велико Търново и от нея се открива живописна гледка към Стария град. Носи името на Борис Денев, известен български художник, роден през 1883 г. във Велико Търново, наследник на известния Чоканов род. Като дете живее в най-романтичната част на Стария град, в красивото подножие на Царевец. Именно този факт го изгражда като талантлив живописец. Специализира живопис при професор Лео фон Льофиц, а след това професор Карл фон Мар. На името на Борис Денев е учредена награда Борис Денев, която се връчва на всеки 2 години. Галерията Борис Денев е една от най-старите в страната. Тя е открита през 1934 година и до днес съхранява творбите на емблематични български художници. Експозицията в галерията показва развитието на българското изкуство през годините. На площ около 850 квадратни метра могат да се видят платна на Владимир Димитров Майстора, Борис Денев, Никола Танев, Васил Стоилов и други. Улица Гурко е една от най-красивите и живописни в град Велико Търново. От нея се открива неповторима гледка към паметника на Асеневци, а къщите, построени амфитеатрално през 18 и 19 век, се отразяват в река Янтра. Архитектурата на тази улица е типична за епохата на българското възраждане. Интересна и популярна е живописната Саравкина къща, построена през 1861 година. В къщата е разположена етнографска експозиция, която представя културата и бита на Търновския регион през 19 век. Къщата е уникална както със своя интериор, така и със своя екстериор. Дърворезбованият таван, колоните и кобиличният мотив над прозорците създават уют. В Саравкината къща са експонирани глинени съдове, домашни иконостаси, музикални инструменти, каменни резби, както и ръчна изработка тъкани и типични за Търновския регион носии. Богатата колекция от позлатени и сребърни накити показва различните техники на изработка на накити. В една от залите има обредни предмети, приготвени по повод на различни празници от календара. През 1965 г. Саравкината къща е обявена за паметник на културата. Музеят Възраждане и учредително събрание се намира югозападно от хълма Царевец и в близост до археологическия музей. Той представя историята на Великотърновския регион в периода 15-19 век. Тук могат да се видят най-добрите образци на иконописното наследство, някои от които са шедьоври на православното християнско изкуство. В останалата част на музея е представено икономическото развитие на Търново и региона през епохата на Възраждането. Показани са предмети и документи, свързани с 17 от практикуваните в града 22 занаят. Златарство, гранчарство, железарство, ножарство, шивачество, кожухарство и други. Илюстрирани са вътрешните и международни връзки на търновските търговци, както и зараждането на фабричното производство. Чрез макети и фотоси е показано развитието на архитектурата и строителството през епохата. Специално място е отредено на великолепните архитектурни паметници, създадени от уста Кольо Фичето. На втория етаж, чрез веществен и документален материал, са представени етапите и най-важните моменти от национално-освободителната борба на населението на Търновския край през епохата на османското владичество. На последния етаж е възстановена залата, където през 1879 г. заседава учредителното събрание, което изработва и приема първата българска конституция. Сградата на музея е оригинална и е построена през 1872 г. от българския възрожденски майстор Кольо Фичето. В археологическия музей са представени най-ценните археологически находки, които отразяват живота във Великотърновския регион до 14 век. Експонирани са многобройни предмети, открити при проучването на Стария град. Монети, златни и сребърни накити, търновска рисувана керамика, оригинални стенописи, предмети от кост. Могат да се видят и архитектурни детайли и статуи от римската епоха. В музея се намира и най-старото злато в света – Хотнишкото златно съкровище, което е от епохата на неолита. Тук е изложена и най-голямата в България колекция от глинени предмети от римската епоха,
които са образци на глинена и каменна пластика. В самото сърце на Велико Търново се намира една от най-големите забележителности на града, която носи духа и традициите на възрожденското българско минало. Самоводската чаршия възниква през втората половина на 19 век, когато Търново започва да се разраства и двете тесни кълдъръмени улички се превръщат в стопански център на града. През 19 век чаршията е главна търговска и занаятчийска улица, на която работят ковачи, медникари, гранчари и сладкари. Днес голяма част от къщите и работилниците са възстановени. Майстори работят в тях по стари технологии с оригинални инструменти. Етнографският комплекс Самоводската чаршия е едно от малкото места в България, което е запазило своята автентична възрожденска атмосфера.